Здравейте! Аз съм Дони Златкова, а вие сте с прогнозата за времето по телевизия Дартс. Днес след обяд облачността ще бъде значителна. Ще духа слаб до умерен вятър, като на някои отделни места от страната ще има и превалявания от дъжд. Максималните температури ще бъдат между 15 и 20 градуса, като в София ще бъдат предимно 15. В Благоевград и Кюстендил температурите ще бъдат предимно около 16-17 градуса. За любителите на водни спортове обаче днес превалявания от дъжд не се очакват. В Банско и Разлог максималните температури ще достигнат до 13-14 градуса, като там ще бъде малко по-студено. В Дупница, Кресна и Гоце Делчев се очакват малко по-високи температури, като те ще достигнат до 19-20 градуса. В Дупница предимно 16. В югозападната част Петрич и Сандански, както обикновено времето ни посреща с усмивка, като в Сандански температурите ще достигнат до 19 градуса, а в Петрич и до 21. Очакват ни много топли часове, затова се насладете на деня, като го оползотворите по най-добрия начин. Повече усмивки и повече настроение. А това беше от мен и прогнозата за времето. Хубава и успешна седмица ви пожелавам!